Този убийствен чудовищен вирус прекоси за отрицателно време света от единия до другия му край, като затвори граници, разруши икономики и постави хора в принудително положение в домовете им. Ние сме тук. Ние, медиците, ние сме тук. В тази връзка искам да кажа, че години наред гледахме как студентите, които завършват медицина и специалност медицинска сестра, си вземат дипломите, стягат си куфарите от терминал 2, пътуват към икономически стабилните европейски държави, където получават добър статут, хубава заплата и признание. Тези деца са всъщност далече, а ние имаме нужда от тях тук и сега. Малко сме. Медиците, които сме на първа линия, на втора линия, всички ние сме малко. Сега, когато всъщност компютърните технологии изместиха близостта на нормалното човешко общуване, когато материалните блага се възкачиха в топ-листата на духовните ценности, тогава, когато нямаме друго за каквото да се хванем, ние трябва да си протегнем ръка, ние медиците. Ние трябва да бъдем заедно. Трябва да бъдем единни, точно в този изключително труден момент. Що се отнася до инфекционистите, специалността инфекциозни болести, за която никой не говори в настоящия момент, е изключително важна. Само до преди година за нея се считаше, че тя е затихваща, тя си отива, тя е непривилегирована и на практика много малко, почти единици, да не кажа никак, от новозавършилите студенти медицина тръгваха за да специализират инфекциозни болести. Оказа се, че все пак значимостта на специалността си остава. Не само в такива моменти, но особено в такива моменти. Ние сме тук и сега. И ние сме първите, които поехме пациентите от самото начало на COVID-пандемията. Искам да кажа, че специалността има своята значимост, има своето място. И в настоящия момент, предвид на точно този факт, че ние сме недостатъчно и ние трудно да се справим с изключително големия брой заразени, изключително големия брой заболели и особено голям брой хоспитализирани пациенти с COVID-19, искам да отправя апел. Всъщност това беше и в основата на инициативата за това мило тържество. Апел, който отправям към всички лекари и медицински сестри от други области и специалности на медицината. Да дойдат и да ни помогнат. Заедно можем много. Нека да не се страхуват от COVID-19, който е не само тук зад тези прозорци и зад тези врати, той е навсякъде. И човек има риск навсякъде да се зарази и да се разболее от него. Отправям апел и към студентите от медицински факултет, медицински сестри, лекарски асистенти и лекари от 4, 5 и 6 курс. Много са ни ценни доброволците, които вече имаме, но имаме нужда от още. Те ще дойдат и със своя младежки ентусиазъм ще ни помогнат изключително много в обгрижването на пациентите болни с COVID-19, в осъществяването на санитарно-хигиенните мероприятия на клиниката, без които ние не можем да си вършим правилно работата, в попълването на чудовищната документация, за която губим толкова много ценно време. Ние пък от своя страна ще им дадем от своя опит, кален в годините, ще им дадем от своите знания, ще им помогнем да усетят какво значи да си лекар, какво значи да си медицинска сестра и то на първа линия. Тогава, когато виждаш надеждата в очите на умиращия, тогава, когато протягаш ръка, за да можеш да му помогнеш и да го издърпаш през онзи невидим мост в света на живите. Благодаря много на гостите, които днес уважиха със своето присъствие и направиха още по-тържествено събитието, на което присъстваме. Благодаря ви!